Някога питали ли сте се, защо гласът ни звучи толкова различно, когато го чуем на запис? Или пък, как така е толкова трудно да издебнем и да убием муха? Днес съм ви събрал няколко супер обикновени неща, с които човек се сблъсква всеки божи ден. Но пък никога не си задава въпроса, защо е така или пък какво е обяснението за тях. Гледайте до края, защото съм сигурен, че този епизод ще ви впечатли. Представям ви 15 прости факта, чието обяснение обаче ще ви разтърсят. Защо котките не ни слушат? Вторият най-често срещан домашен любимец след кучето са котките, които няма как да накарате да изпълнят команда, те просто ще ви игнорират. Често дори при повикване няма и да се обърнат към вас. Бъдете сигурни, че ви чува, разпознава гласа ви, но се прави на луда, защото командите не ѝ изнасят. Учените обясняват това явление не с липсата на мозъчен капацитет, ами с това, че котката, като животно, никога не е била опитомявана от човека, за да върши някаква работа. По-скоро те са се опитомили и присламчили към хората за тяхна лична изгода. Те всъщност вярват, че ние сме опитомените техни домашни любимци и се имат за господари. Нали знаете мухабеда? Кучето си казва, той ме храни, гали, грижи се за мен. Сигурно е Бог. Докато котката си казва, той ме храни, гали, грижи се за мен. Сигурно аз съм Бог. Пишете ми един коментар, котка или куче си имате. Защо като разклатите газирана напитка, тя бликва? Правили сте го този номер, нали? Разклащате кенча и давате на приятел да му гледате сиира. Знаехте ли обаче, защо като разклатим газираните напитки, те бликват и пръскат навсякъде? Често хората си мислят, че разклащайки някоя бутилка или кенче, ние увеличаваме налягането вътре и това е причината да експлодира едва ли не. Грешка обаче. Налягането си остава същото. Това, което разклащането прави, е да вкара микробалончета в течността, които ускоряват в пъти освобождаването на въглеродния диоксид, когато врътнем капачката. При отварянето, въглеродният диоксид се свързва с направените от нас балончета в течността по-бързо и съответно излиза ускорено, завличайки всичко навън. За да го избегнем, просто трябва да остави напитката настрани да се поуспокои малко и балончетата, които сме направили, да изчезнат. Защо пръстите ни се набръчкват? Няма как да не сте забелязали, че пръстите на ръцете и краката ни се набръчкват, или както много казват, гъбясват при по-продължителен допир с вода. Повечето хора си мислят, че те се напояват и затова стават на вълни. Но истината обаче е друга. Нервните ни рецептори изпращат сигнал до мозъка, че около нас има повишена влажност. Той на своя страна си казва, че вероятно е и хлъзгаво, затова набръчква кожата само на крайниците ни. Това позволява значително по-добър захват в новата по-влажна обстановка, а не е сигнал да излизате от водата. Учени вярват, че този механизъм е еволюционен остатък от предците ни, които прекарвали повече време във вода. Ако желаете постоянно да научавате такива интересни факти, то абонирайте се за канала. Напълно безплатно е, пък и ако маркирате една камбанка, тя ще ви известява когато кача нещо ново. Защо е трудно да убием муха? Чудили ли сте се как така мухите и другите насекоми постоянно ви се изплъзват? Проучване от 2013 година показало, че колкото по-примитивно е зрението на дадено насекомо, толкова по-бързо информацията от очите се обработва от мозъка им. Така учените стигнали до заключението, че за мухите, например, времето тече някакси по-бавно и съответно имат повече време за реакция. Те по-бързо разбират какво се случва около тях и сякаш всичко им се вижда като на забавен каданс. Това им дава доста голямо предимство в избягването на опасност, но някои обаче си остават разсеяни.
как кафето ни зарежда с енергия. За някой от нас денят просто не започва преди да сме изпили сутрешното си кафе. Знаем за ефектите от него и енергията, с която ни зарежда, но знаехте ли, че процесите за получаване на тази енергия са много по-сложни, отколкото си мислихте? Когато се чувстваме уморени, една от причините е натрупването на аденозин в тялото ни. Той е отговорен за поддържането на съня и може да потиска събуждането. Колкото повече време прекарваме будни, толкова повече той се натрупва в тялото ни и така ни се приспива. Кофеинът прави с организма ни две неща. Първо, блокира натрупването на аденозин и второ, повишава нивата на хормони като кортизола и допамина. Единият е за стрес, а другият за радостта. Така общата енергия на тялото ви се повишава. Така че кофеинът по-скоро стимулира определени даващи енергия процеси в тялото ни, а не е просто течност, която да разградим в стомаха и да си вземем енергията директно от нея. Борбата срещу изпотяване. Много хора си мислят, че дезодорант и антиперспирант са синоними, работят по един и същи начин и имат еднакъв ефект върху тялото ни. Да се борят срещу негативите на потенето. Вече съм ви споменавал, че потта на човек няма миризма сама по себе си. Тя е като вода. Това, което я кара да мирише, са бактериите по кожата ни. Повечето дезодоранти се борят и неутрализират бактериите и, следователно, миризмата от тях. Антиперспирантите влияят на самия процес на потене. Те запечатват потните жлези и по този начин намалят отделянето на течност за определено време. В наши дни има комбинация от двете, но тези продукти обикновено са значително по-скъпи. Знаете ли обаче кое може да ви пести пари всеки ден? Това са промокодовете ми CLASH10 за OZON.BG и TheClasher за ARDES.BG. Въвеждайки ги всеки път, помагате много на канала, за което ви благодаря. Защо е толкова тихо, когато вали сняг? Усещали ли сте как, когато завали сняг, сякаш шумните булеварди стават тихи и някак всичко около вас е приглушено? Оказва се, че има научно обяснение за това, защо снегът се асоциира с тишина и спокойствие. Когато завали и започне да трупа, той задържа много въздух в малки отделения. Така звукът се улавя и не отскача, както е при дъжда, например. Отделно падащите от небето снежинки също приглушават звуковите вълни, пък и падането им на земята е тихо в сравнение с дъжда, например. Дори и при силен снеговалеж не се отделя много шум. Така, скъпи приятели, неусетно отново сме в средата и тук е момента, в който ви напомням да оставите по един палец нагоре в подкрепа. Пък ако искате да ми ударите едно дигитално рамо, може да използвате бутона Thanks, който се намира някъде под видеото. Благодаря ви, но хайде да продължаваме с още по-интересни факти. Защо се здрависваме с ръце? Всеки ден, че дори и по няколко пъти, ни се налага да стиснем ръката на някой. Чудили ли сте се обаче защо използваме точно този жест, за да се поздравим? Защо, например, не се галим по бузите или пък си бием по един шамар? Щеш да е весело. Първите данни за ръкостискане идват от 9 век преди Христа и тогава това е било жест, че не си въоръжен и че няма да нападнеш. Тоест си приятелски настроен. Времената със сигурност са били други, но този жест някак си останал в подсъзнанието на човек, че демонстрираш добри намерения, а че няма да го намушкаш, например. Защо имаме бръзда между носа и горната устна? Ето това нещо тук, над горната ни устна и точно под носа, се нарича филтрум. И за повечето хора е просто общоприет факт да си го има е така. Учени обаче дълги години са търсили смисъла му и отговор на въпроса защо присъства при всеки човек. По едно време вероятно са си казали, добре, тук е защото на това място се сливат части от лицето и мускулите са деформирани. Това е.
По последни проучвания обаче, филтрумът може би спомага за поддържането на добри нива на влага в носа ни. Знаете, че влажният нос усеща миризми много по-добре, затова в банята или спа центъра това сетиво ни е много по-изострено. Така че внимавайте с отдалените газове. Защо топлата и студената вода издават различни звуци? Сигурно сте забелязали, че когато си налеете чаша вода, може да различите само от звука, който издава, дали тя е топла или студена. Знаехте ли обаче научно откъде идва тази разлика? Просто казано, звукът идва от балончетата при наливане. Самата вода няма как да издаде звук. Разликата при него идва от плътността на водата, или по-точно, от вискозитета й. Студената вода е значително по-плътна от топлата и това позволява създаването на по-големи балончета при наливане, чието пукване издават по-ниска честота звук. Обратното е при топлата вода. По-малки балончета с по-високочастотен звук. Затова можем да направим разлика между двете. Някои учени твърдят, че самата пара от топлата вода също променя звука, преминавайки дори за кратко през нея. Знаете ли, че може да научите още куп други интересни факти и загадки от книгите ми за България, света или Вселената, както и от най-новата 50 невероятни загадки? Може да си ги вземете от линкчетата долу в описанието. Благодаря ви! Защо гласът ни звучи много различно при запис? Всички си мислим, че можем да пеем, докато обаче не се чуем как звучим на микрофона. Забелязали ли сте колко по-различен е гласът ни, когато го чуем в някое видео, например? Трябва да ви съобщя нещо. Записът е много по-точна звукова репрезентация на гласа ни, отколкото това, което чуваме, докато говорим. Но защо се получава така? Хората около нас, както и микрофона на устройствата, чуват звуковите вълни от гласа ни, пренесени по въздуха. Ние обаче чуваме както тях, така и вътрешната акустика в главата ни. Всичко, което кажем, отеква в черепа ни като нискочастотен звук, който само ние самите можем да си доловим. Затова обикновено гласът ни е по-писклив, отколкото си представяме. Когато сме настинали е още по-видимо, защото носът ни е запушен и главата ни направо кънти. Защо миризмата на отрязана трева ни привлича толкова много? Дори сега, като го казах, мозъкът ви се опитва да възстанови тази миризма, която обикновено свързваме с свежест, с природа и с щастие. Когато тревата се отреже, купища органични вещества се разпръскват по въздуха, които предупреждават останалата част от растенията наоколо, че идва опасност и спомагат да се възстанови от раните. Тази миризма е приятна за нас, защото съдържа въглеводороди и алкохол. Рецепторите ни реагират положително на тези органични съединения и затова ни става хубаво, когато някой около нас коси, въпреки че реално чрез тях тревата крещи в агония. Защо птиците летят в V-формация? Сигурно сте забелязали ята от птици високо в небето, които летят в V-формация, но знаехте ли, че за това си има причина, която между другото беше доказана наскоро от науката? Оказва се, че тази V-формация е техника за пестене на енергия. Първата птица завихря въздуха с всяко едно махане на крилата си, насочвайки струя нагоре, която се прихваща от следващата птица. Затова лидерът, начело на вето, се сменя често с другите, защото той се изморява най-много. Оказало се, че останалите птици назад използват около 25-30% по-малко енергия по този начин и издържат на по-дълъг прелет. Абсолютно всичко в природата е натурално изчислено. Само можем да се учим от нея. Защо ни взимат кръв от безименния пръс? Знам,
Доста е неприятно да ни взимат кръв, но понякога се налага. Когато не се опитват да нацелят вената ни, лаборантите най-често взимат кръв от безименния пръс. И за това си има причина. Сухожилията на палеца и котрето са по-тясно свързани с китката и ако има инфекция, ще засегне цялата ръка. Затова те отпадат. Показалецът и средният пръст се използват доста по-често от човека и следователно кожата ни е по-груба там. Затова при боцкане ще е доста по-болезнено. Безименният е с най-нежна кожа, най-малко се използва и следователно рискът от инфекция е най-малък. Защо ни става лошо, като пътуваме? Я ми кажете с един бърз коментар. Става ли ви лошо, докато пътувате, особено ако има завой? Дори няма да споменавам морската болест, която причинява още по-голям дискомфорт. Ние някакси сме приели този факт, че ни става кофти и не питаме защо се получава така. Ще се учудите, но причината да ни става лошо се намира във вътрешното ни ухо. Там има две сакчета, известни като сукулус и утрикулус, пълни с течност, която предава на мозъка дали има нестабилност и дисбаланс. Цялото това нещо се нарича вестибуларен апарат и той ни помага да пазим равновесие. Когато сме в кола, вестибуларният апарат отчита движение под формата на люшкане, но пък от друга страна тялото стои неподвижно. Това обърква мозъка ни, който е направо залят с противоречива информация от сензорите ни. Хем стоим неподвижно, хем се люшкаме, все едно се движим и хем пред очите ни обстановката се променя. Затова тялото ни реагира със световъртеж, гадене и като цяло дискомфорт. Странно, но някои експерти препоръчват да се правите, че шофирате и да държите главата си изправена. Сигурно забелязахте, че анонсите ми за абониране и книгите са пръснати из видеото, а не са съсредоточени в началото. Пишете ми един коментар дали така ви харесва повече. Ако всичко, което чухте ви е било интересно, ударете по един палец нагоре в подкрепа или пък използвайте бутона Thanks, който се намира някъде под видеото. Абонирайте се за канала супер лесно и безплатно от кръгчето с моята снимка ето тук горе и не забравяйте да маркирате една камбанка, за да получавате известия, когато куча нещо ново. Ако пък случайно разполагате с още свободно време, което искате да запълните с други знания или пък интересни факти, натиснете някой от ето тези двете видеа тук. Благодаря ви, че за пореден път бяхте с мен. Чао! И до нови срещи!